Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. След кратка пауза се връщаме в зала Владислав на комплекс Черно море във Варна, за да проследим и второто полувреме на първият двубой от 13-я кръг на Националната лига по футзал между съставите на Варна Сити и Левски. След 20 минути игра 3-1 за сините. Как се разви тази първа част след равностойно начало в 12-та минута след няколко пропуска. Даниел Струф откри резултата за Левски. Броени секунди след това обаче. Ето го и начална сигнал на втората част. Димитров от страна на Цветомир Димитров за Варна Сити изравни и също в тази минута Табаков и в 16-та Михайлов дадоха аванс на състава на Левски, който е цял в син спортен екип. На вратата за сините с номер 12 Тодор Малинов. 22-ри Дани Несторов, 14 Юрий Спасов, който сега можеше да Несторов се оплетя в мрежата там. Възможност за контра на Варна Сити. Добре, излиза вратаря Малинов и спаси. Много глупо нарушение сега за Варна Сити. Спасов, Бахаров, Табаков и Несторов за Левски. На вратата казахме Малинов. За Варна Сити на вратата е новото попълнение Добромир Господинов. Също ново попълнение с 5 Станислав Джамбазов. Две Цветомир Димитров голмайстора и двете черни перли на селекцията на Димитър Кръстев. Бунгар Одамес номер 19 и Емин Доаделиус номер 6. Съдия на тази среща Стоян Димитров и Красимир Николов. Третия рефер Илиян Илиев, делегат на Българския футболен съюз Ивалин Веселинов. Много кадрови проблеми. Ще повторя за тези от вас, които по-късно се включили в нашия ефир. И за двата отбора с 7 човека са Варна Сити, с 8 Левски. Има тази епидемия и други причини затрудняват максимално и двамата треньори. Увеличи се публиката малко тук в зала Владислав. При малко пристигна и състава на УНСС, който след около час излиза на терена срещу Черноморе Мания. Много интересен двубой. Прекрасна техника тук на Бунгар Одаме. Разкори се, буквално славомира там между двама играчи в синьо. Нарушение на Джамбазов. Още едно глупо нарушение и жълт картон е показан на Табаков за нарушението преди малко. Бурен протест от страна на Табаков. Успокоява установката наставникът на сините Николай Михов. Не е съгласен с осъждането. Не, много да си докара още по-голямо наказание. Така, първата по-спорна ситуация в този двубой и до момента нямаше, почти незабележими бяха двамата съдии. Успява се пребори тук Юрий Спасов за тази топка, но не се разви по най-добрия начин на атаката. За Левски опциите са още Мирослав Данаджия с номер 6, 21-ви Добри Михайлов и номер 4-ти Мартин Стойков, докато само две резерви има Димитър Кръстев, 9 Айдан Ариф и 10 Радослав Трончев. Да видим сега добра техника на Джамбазов тук. Увлече се и топката му бе отнета. Честен превес за Левски и чи шпагат на Джамбазов. Този път се реабилитира за изгубената топка. Закачи ми се, че е леко крака на Дани Несторов, който ще се изправи. Неостаряващия Дани Несторов. Ще поиска смяна, да. При падането наистина падна лошо, въпреки че нямаше умисъл в шпагата на Джамбазов. Сега ще бъде оказана медицинска помощ на капитана на сините. Междунем Влади Бахаров ръководи действията вече от терена. Отлично подаване и прекрасна комбинация. Гол за Левски, четвърти, дело на Табаков. Но заслуга тук има и Влади Бахаров и Юли Спасов. Ударно начало за Левски. Втори гол на Табаков. В този двубой, в тази 23-та минута. И разликата вече става чувствителна в полза на столичният тим, който вероятно ще се поздрави с успех. И ви казах, според времето класиране ще изпревари съгражданите си от УНСС
поне временно и ще влезе в топ 4. Ще имат ли сили за отговор играчите в бели екипи? Значи Митко Кръстев продължава да наблюдава прав в боя, за разлика от своя колега. А видяхме, че няма нищо сериозно за Дани Несторов. Ще го видим в игра отново. Две са нарушенията за Варна Сити. Много бързо ги натрупаха и както доста излишни. Сега почивка за двете попълнения от Ангола на Варна Сити. И виждам, че Бунгар Одаме веднага се запознава с модерната дъска на Митко Кръстев. Той сега чертае на своя съотборник Еминдо Аделио. Много интересен момент. Някаква анголска тактика, бистра тяло. Не бърза Влади Бахаров. Комфортен аванс за Левски, 4-1. Много елегантно сега се опита с Фалц Табаков да изведе Юрис Пасов. Да, завърна се настроението в синия лагер. След доброто начало постепенно изгубиха инерция сините. Прекрасно изпълнение и отново Табаков. Хет-трик за него. Много красив гол. Със сигурност ще спори за гол на кръга. Минутата е 24-та. Левски вече побежда на Варна Сити с 5-1. Явно се успокои Табаков с хет-трик. Поздравен бе лично сега Влади Бахаров от треньора Николай Михов за асистенцията и с малко доза шанс, разбира се. И всичко ми се получава на сините, докато Варна Сити започнаха много добре. Винсваха някои интересни положения, пропуснаха. О, Къстър, зелена скамейка. Макар че и Левски са пред същата дилема, само с играч повече, явно ще се окаже решаваща. Димитров, Ариф, Трончев и Джамбазов за Варна Сити. За Левски Табаков с 9, Дана Джиев 6, Юлис Пасов 14 и Влади Бахаров с номер 13, който опита сега да комбинира хитро. Не успяха, не могат да изнесат пресирани са там варненци. Виждам, че в залата влезе и сръбския наставник на Черноморемания Милош Дорович, който сега ще даде последни указания на своите момчета, които загряват в момента. И следващия двобой от днешната програма. Добре се измъкна там Айдан Ариф, но ударът му бе без проблем спасен от Малинов. Грешка сега на Добри Михайлов. Пет минути изминаха от началото на това второ полувреме, което започна много добре за Левски. С две много красиви попадения на играча с номер 9, Светозар Табаков. Не се разбраха, виждате, липса дух, мотивация, концентрация, ако щете. Загуби тонус отбора на Варна Сити. На другия полюс е техния съперник. Сега възможност за белите. Браво на Влади Бахаров. Навременно пресече подаването. Отново Бахаров буквално поднесе топката на крака на Добри Михайлов и той прави резултата 6-1 в тази 25-та минута. Буквално всяка минута вече пада гол във вратата на Варна Сити и става все по-зле за тима на Димитър Кръстев. Втори гол за Михайлов в днешния двобой. А има още 15 минути до края.
Явно Левски е решил да оправи гол от си разлика срещу тима на Варна Сити. В игра е Миндо Маделио за Варненци. Отново е точно подаване на Еден Ариф. Виждате какви непреизвикани грешки и то без да бъдат пресирани. Не стоят добре нещата за Варна Сити. Но този сезон ще бъде забравен много бързо. Ще има доста време за размисъл, след като няма да участват в плейофите. Добра техника отново на Михайлов. Шут. Добра игра на Надежда сега в защита. И се връща се и Бунгар Одаме с номер 19. Нямаше как да мине тази топка тук. Нова възможност и добра игра на Родана в защита. Опита се с външен да намери. Включили се в предни позиции Ариф, но добре усети това подаване Михайлов. Дана Джиев към Мартин Стойков. Ето, завърнал се капитана Дани Несторов. Добра новина за сините. Отново той с елегантно се поведе топката, но движение добре застана Цветомир Димитров. Снова Мирослав Данаджиев към Дани Несторов. Обсадили се ги буквално. Играчите в синьо. Сега обаче Родаме имаше възможност да стреля. Отказа се. Това прави макар и от малък ъгъл. Джамбазов неуспешно. Не се разбраха тук играчите в синьо. Смяна. О, Юли Спасов, който бе част от групата на националния отбор в тези евроквалификации. О, Джамбазов. Опитват се да успокоят. Стигна добра ситуация. Домакините не им се получава. Виждам да накуцва и Еминдо Родерио. Отлично Юли Спасов и той се оплетя в мрежата. Хитро отигра Мартин Стойков, но шпагата на Господинов все пак свърши своята роля. Дали нарушение срещу него от страна Влади Бахаров. Неволно, разбира се. Това е първи фаул за Левски. Точно това погледна и наставника Николай Михов. Отново рискува Димитър Кръстев. Извади вратаря Господинов. Оранжевата фанелка, на него място е Руслав Трончев. Възможност сега за да разиграят комбинация. Тодор Малинов нарежда стената пред него. Да видим кой ще изпълни. Джамбазов, куп от играчи, шут сега на Родаме. Свалена е топката отново. Той дори се поколеба да не да не изпълни задна ножица. Добре, че се отказа. Ще не е подходяща на стилката тук. Връща се сега вратаря Господинов. И
Табаков сега съвсем малко, много хитро подаване на Влади Бахаров. Точно пред вратаря Господинов и той протегна крак, размина се, но за него в късмет Табаков също не стигна до топката. Димитров към Родаме. Родаме с по-голямо самочувствие. Сега опита хитър удар през купа от играчи и през човек. Нямаше видимост вратаря Тодор Малинов. За него в късмет топката премина близко покрай страничната града. Предполагам, че може и да намали оборотят столичният тим, след като върви толкова убедително. Последните 10 минути на двобоя. Сега че само преимущество и нарушение на Мартин Стойков. Малко грубичко тук фолира в гръб. И в този момент Димитър Кръстев взима правото си на тайм-аут. Тази 29-та минута. Отборът му губи така доста тежко до момента с 1-6. Изправя се Родаме с помощта на доктор Кьосев. Трябва това прекъсване. Получавам корекция от колегите от студиото, че играча Борислав Борисов е взел номера на Добри Михайлов с номер 21. Така че моля да бъде извинен. Така ни беше даден протокола от съдийската маса. Продължително разиграване сега за домакините от Варна Сити. В крайна сметка отново не се стигна до нищо интересно. И приполовихме вече това второ полувреме. Ще продължи ли да рискува Димитър Кръстев с включването на полеви играч? Крайна сметка едва ли има толкова голямо значение, дали ще загубят с 1-6 или 1-7. Може би просто да опита да изпробва този вариант. Сега видяхте колко напред се е включил вратаря Тодор Малинов на сините, като ляво крило буквално. Така че експериментират и двата отбора. Влади Бахаров към Юли Спасов. Дани Несторов получи медицинска помощ и отново е на терена. Възможно сега в опразната врата много бързо се ориентира Несторов и с лекота преотвърти това прехвърлящо. Опит за прехвърлящ удар на Джамбазов. Да, понамалиха оборотите вече играчите на Левски и спокойно ще изчакат последния сигнал. А виждам, че тесните съграждани от УНСС отиват към съблекалната, където се подготвя за следващия двобой на днешната програма. Влади Бахаров, много хубав пас към вратаря Малинов, който продължава да се изявява като нападател в момента. Заедно с Табаков.
Продължително разиграване отново. Вратаря Малинов. От действие сега е пред колегата си Господинов. Интересен сблъсък ще бъде това. Двамата вратари един срещу друг. Само че Малинов ролята на централен нападател. Виждаме, че дори подкрепата на близо десетина техни сънародници не дава стимул на Бунгаро Дамя и Миндо Аделио. Имаха възможност и двамата да се разпишат. Да им се получи. Не е доволен Димитър Кръстев. Ще чуем след края на матча какво е мнението му, но съдейки по резултата няма да е никак добро. Спасов, Бахаров, Несторов и Табаков за Левски. И разбира се, вратаря Малинов, който сега смени позицията си, но очаква да бъде изведен на така голова позиция, за да стреля. Веднага Дани Несторов се връща в последен в защита. Отново грешка. Много припрени. Ето виждам сега как реагира Димитър Кръстев. При всяка от тези непреизвикани грешки. 7 минути и половина до края на тази среща. Варна Сити губи тежко от Левски с 1-6. И на път отново се върне в топ 4 на шампионата. Ще изпревари с една точка УНСС. Табаков. Удар право в тялото на Родаме. Падна темпото, той без това не беше толкова високо, но учите ми така доброто ръководство на Стоян Димитров и Красимир Николов. И тук отново имаха възможност да върнат едно попадение в празната врата на Левски, но не намериха очертанията и сега виждаме, че най-сетне, след като няколко минути бе в ролята на централния нападател, вратаря на сините Тодор Малинов. В случая само взе топката и отново се връща пред колегата си Господинов. Явно твърдо е решил да се разпише в днешния двубой. О, Юрий Спасов. Опитват се да сините да изтеглят своя съперник, но сега не се хващат на тази уловка върници. Най-сетне Дани Несторов реши да смени малко тактиката, тръгна напред. Бахаров реши сам да стреля пък сега, не точно. И бързо на спринт се завръща вратаря Малинов. Забави се Господинов, може да се организира някаква контра за белите, но не им спори днес играта, особено началото на второто полувреме. Няма да запомня с нещо добро дебюта си за Варна Сити. Джамбазов и вратаря Господинов. Въпреки добрите се изяви през първата част. Бунгаро Дамя, да видим той какво ще измисли. Определено има интересни хрумвания. Атрактивни, но не са ефикасни. Отново много добра техника на анголеца. Аплодира сега от своите сънародници на трибуните. Браво на Бунгаро Дамя. Аглов удар за Варна Сити. Много мощен шут на Джамбазов. Не успя да се справи с него Малинов, но за негов късмет топката буквално
облиза левия страничен стълб на неговата врата и късмет за сините тук. А, виждаме усмивки по лицата в щаба на сините. Нормално. С оглед на очертаващата се убедителна победа. 5 минути до края на този двубой. Варна Сети Левски 1 на 6. Юли Спасов отново, мисля, че бе подаване, това не бе удар. Прострелно центриране, Табаков закъсня и глътка въздух за Господинов, който също не бърза да вкара топката в игра. Така че да се коригираме още веднъж. Номер 21, който ни бе дарен като Михайлов, явно е преостъпил фланелката си на Борислав Борисов, което автоматично означава, че той записваме на неговата сметка. Две от попаденията за Левски, хет-трика е на Табаков и още един гол на капитана Дани Несторов. Сега възможност, много мощен шут на Трончев. Сблъскаха се тук Юли Спасов с Бунгар Одаме. Има желание анголския играч. Иска нещо от своя съотборник Трончев. Не, явно Левски така ще продължи до края на двубоя. С дълги разигравания. Сега се прибраха всички от варненския тим защита. Табако се е върнал назад към Мирослав Дананджиев. Да видим. Ето сега възможност за Джамбазов. Преодоляй вратаря на празна врата и бележи. Много красиво попадение. Браво! Чувате и аплодисментите на малцината зрители тук. Джамбазов намалява резултата в тази 37-ма минута. Също много красив гол. Но все пак мисля, че това е изпълнение на Табаков от воле. Със сигурност може да стане гол на кръга и на сезона. Поне за сега. Заслужаваха едно попадение варници с оглед на старанието им през последните няколко минути. Сблъсък тук между създател на Левски и Бунгар Одаме. Хвана се за кръка, най-вероятно ще бъде заменен. Ами то само това остана. Димитър Кръстев само с един полеви играч на смяна да остане. Накуцва Родаме, заменен от своя сънародник Емин Деладелио. 3 минути до края на двубоя. Явно ще се намеси доктор Кьосев. Това не е добре. Не беше толкова тежък сблъсъка между двамата. Стойков сега към Табаков. Добре се измъкна Табаков от опеката на своя съперник и възможно сега за Емин Деладелио. Ще стигне ли тази топка? Успя да я стигне на самата странична линия. Възможност за удар на Айдан Ариф. Рикошет. Аглов удар за Варна Сити. Изпълнява Делио. Копна топката технично. Не се разбраха. Джамбазов все пак успя. Технично изпълнение на Айдан Ариф. Възможност за контра на Левски. Отказаха се. Тоест забавиха се. Табаков все пак получава в добра позиция и върнали се Димитров и чиства извън очертанията на терена. Би трябвало да сме доволни. 8 гола за този двубой. Припомня още веднъж. Дани Несторов откри за
Левски, след това Димитров изравни, Табаков изведе сините напред. 3-1 завърши първата част и в началото на второто по време Табаков с две бързи попадения, като че ли обезмисли интригата си, оформяйки своя хетрик. Отново той стреля, не реши да подава към Мартин Стойков. Браво, тук не прояви егоизъм и пропуснаха още една добра възможност. Виждам, че наставника на Черноморемания Милош Тодорович вече е дал своите указания и вей да наблюдава последната минута две на този двобой. Джамбазов, много хубав рейд. Играча с номер 6 в сино показва на рефера Стоян Димитров, че бил ударен в лицето. Няма да бъде сменен. Продължава атаката на варненци. Може би ще се опитат да върнат още едно попадение. По почет на малко да направят загубата. Задържа Емин Наделио. Смениха си позициите двата отбора. Сега и Господинов се включва напред. Отново Наделио. Възможност да стреля и разтегна се тук Тодор Малинов. Залепи топката буквално. Навлизаме в последната минута на този двобой. Победителят е ясен. Въпросът е с колко Левски ще надиграе Варна Сити. За сега 6 на 2 има възможност за още една атака сините. А доктор Кьосе продължава да оказва медицинска помощ на Бунгаро Даме. Дано да не е сериозно. Тъй като и утре им предстои матч на Варна Сити с този камерен състав, трудничко. Срещу другия столичен тим, УНСС. Знаете, по традиция, утре двата отбора разменят съперници си. Левски пък ще срещне Черноморемания. Очертава се много интересен двобой между тези два отбора. Последни секунди отбелязваме на тази среща. Първа от 13-ти кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Груба грешка сега, възможно за капитана Дани Несторов. Той отстъпи на Стойков. Забавиха се тук столичани и пропуснаха добра възможност. Няма да има друга атака и това е всичко, уважаеми зрители. Левски разгроми с 6 на 2 Варна Сити в този първи двобой. Заслужено с оглед на показаното на терена. Сега очакваме мнението на двамата треньори. Загуба с 2 на 6. Така добре започнати, но с оглед на кадровите проблеми, като че ли това май е основното. Да, има малки промени в състава на Варна Сити. Доста хора липсват. Някои са болни, други нямат възможност. Въпреки всичко, благодаря на момчета за раздаването в играта. Показаха това, което могат. За съжаление, този сезон, според мен, Варна Сити ще участва като тренировъчен процес в мачовете. Просто загубили сме всички шансове, така че... Ще обигравате отбора. Точно така, да. Така, благодаря на Димитър Кръсев. Пожелавам успех. Утре му предстои нов добой. Дома да се бере по-голяма група. Сега очаквам тук и наставникът на Левски Николай Михов. Така добре започвате, бих казал, третото завъртане. Доволен ли сте от резултата, предполагам, от играта? Ами да, от резултата съм доволен, но от играта не е изцяло. В смисъл, доста време в матча бяхме мудни, бавни, липсваше агресията, но резултатът е добър. Така, след броени часове предстои още един матч, така здрав срещу Черноморемания. Какво да очакваме? Ами там вече матч е съвсем друг. Също за мен е по-стойностен отбор от днешния съперник. Нали, моето уважение към тях. Там ще е битка по-сериозна, така че очаквам да победим пак. Три точки. За нас това са жизненно важни. Кадрови проблеми ще успеете ли се възстановите до утре, броени часове? Ами надявам се. Това сме хората, които сме тук във Варна за този уикенд, така че трябва да се спреме. Благодаря, господин Михов. Почивка и утре отново ще се видим. Това беше всичко за сега от зала Владислав, където Черно море, т.е. извинявам се, Левски победи състава на Варна Сити с 6 на 2 в първият двобой от 13-ти кръг. След около пауза време, половин час някъде, ще наблюдавате и следващия двобой в програмата между Черноморемания и състава на УНСС.